Стадо, казах ви, дължите ми $1. Внимавайте, мъжките от тази порода са много агресивни. Стига, Калуей, като че ли до сега не са виждали крава. Ей, Бари, Какво, Какво? я погледни. Оле, дойни крави! Ей, как сте? Здравейте! Нека позная. Ти си зодия Телец. Не спирайте и не ги поглеждайте. Какво правят три красиви дами като вас? На място като това. Не им обръщайте внимание и ще се махнат. Изглеждат мили, може да ни помогнат. Да, ще ви помогнем. Може да си помогнем взаимно, сещаш ли се? Слушай, любовнико, тук сме по работа. Опа, това звучи интересно. Каква работа? Търсим крадеца на добитъка Аламеда Слим. Грейс? Не пречи да попитам. Ей, Слим! Това е страшна приказка, с която плашат малките теленца. Какво беше това? Сигурно са Слим и братята Уили. Слим и братята Уили! Спокойно, скъпа, аз ще те пазя. Ако до 2 секунди не си махнеш крака, ще ти го щупя. Разбрали? Извинявай, объркахте с блондинката.